Здравейте отново, уважаеми жители на град и област Кърджали. Днес вие сте наши домакини на предаването Реакция, което е копродукция на телевизия Европа и Институт за дясна политика. Аз съм Георги Харизанов и започваме с четвъртата част на предаването, в която, както обещахме, с госпожа Караянчева, господин Чанев, господин Биков и доктор Табаков ще разговаряме с вас, нашите зрители днес, които имаме чест и удоволствие да са заедно с нас в Кърджали. Виждам, че има първи въпрос от публиката, така че ще помоля да го чуем. Здравейте! Здравейте! Представете се, ако обичате. Борис Панов съм, един от най-възрастните тога. Здравейте, зрители, Панов. Във връзка с правосъдието. Мисълта ми е, че като възрастен съм чал много за Америка, за Англия, за Нова Зеландия, за насякъде, където е била английската кралица и насякъде викат «Дом мой, крепост моя», както и в Индия. Тук при нас няма дом мой. Престъпниците, бандитите, мръсниците могат да дойдат, те нападат, да те изнасилят жената, да те прибият. Няма закон, който да защитава бедния, слабия, честния, пощения. Ето това трябва да се постави на всека цена за промяна в българско правосъдие. Не може да продължава така. Аз имам 6 внука и 7 правнука. Не може моите внуци да живеят в такова общество. Това ми е основният въпрос. А пък има и други въпроси. Одея казахте, че ДПС-то и БСП-то сами свалили Орешарски. Тук има една голяма грешка. Аз като кържалиец помня много добре едно време Лютви Местан беше дошъл тук и случайно и Бойко Борисов срещнаха се, пиха по едно кафе в Мяцата и тогава Бойко каза: Европейския съюз спира за земеделското стопанство парите, спира за животновътство, спира за тютюнопроизводство. Утре, когато ги спрат тия субсидии, какво ще правите вие ДПС-то, като хората няма гласуват за вас? Благодарим му, Лютви Местан отиде в София и каза на Орешарски: айде, отивай си, ние не сме с вас. Това е голата истина, не са сами. Благодарение на нашия министър-председател. Нямам други въпроси. Благодаря. И в този промежутък между кафето и айде, отивай се, фалира и една банка. Да не го забравим. Както и бяха спряни въпросите фондове. Предлагам да отговорим първо на този въпрос, защото има тема, която може да поставим. За щастие днес с нас председателя на Български парламент, след което ще продължим следващите въпроси. Госпожо Караянчева, във връзка с въпрос, който господин Димов зададе и една дискусия възникна в последните месеци в парламента, имаше законодателни предложения, може би не формално внесени, но идеи за законодателни предложения, които да, казвам го разговорно, без да съм специалист в темата, признавам, които да облекчат притежаването на оръжие и да разширят правомощията на човек да защити живота си, живота на своите близки и имуществото си от посегателства. Как лично вие сте настроена към подобни инициативи и докъде се стигна с тази идея, чието основни говорители като че ли бяха народни представители от Обединени патриоти? Това е много сериозна тема и аз съм привърженик на да се правят законодателни инициативи, когато са обсъдени от максимално голям брой специалисти, защото знаете, че има много за и много против. Специално за защита на жилището, на живота си, наистина имаше много така идеи да се разреши носенето и на оръжие. Другите пък, които бяха на обратната страна, казаха, че закона е много добър. Аз също, за съжаление, не съм специалист по темата. Казаха, че закона е добър и просто трябва да се изпълнява. Дебата продължава. Нямаме внесен законопроект за промяна нещо в така съществуваща нормативна база. Като че ли обаче темата заглъхна след случая с лекаря в Пловдив, там се беше дигнала малко повече темата. Нямаме законодателна инициатива, внесена от колегите от Обединени патриоти, но мисля, че темата може да се продължи да се дебатира и да не се бърза.
Защото понякога, когато правиме бързи промени в законите, понякога не са много сполучливи. Затова трябва по-широк дебат, повече мнения и да се вземе най-доброто, за да се направи наистина работещ закон. Между другото, докато изчакваме задаването на следващия въпрос, нека кажем, че не във всички държави дори има унифицирани правила за притежанието на оръжие. В САЩ, например, има изключително големи разлики в между отделните щати по отношение на това свободно ли е притежанието на оръжие, свободно ли е носенето на оръжие, докъде стигат границите на така наречената неизбежна самоотбрана и с какви начини и методи човек може, не дай си Боже казвам, да защитава живота си, живота на своите близки, своето имущество. Да, такъв проблем има и се радвам, че темата е оценена като важна и че няма да бъде оставена да заглъхне, тъй като тя в крайна сметка не трябва да заглъхва. Битовата престъпност действително е проблем, който трябва да бъде решен, включително и чрез подобрение в законодателната база. Здравейте, слушаме ви. Здравейте, казвам се Айсер. Искам да ви попитам връзка с убийствата по пътищата. До кога, кога реални закони ще се приемат в парламента, за да се спре тия убийства по пътищата първо? Наистина са доста много. Просто трябва да се направят такива закони, да се приемат в парламента, да се дигнат глобите, по-високо да не се направят, за да се прекратят тези убийства по пътищата. А втория въпрос ми е, не знам, в една нашата държава, България, младежите стават на 18 годишна възраст пълнолетни. Как може една държава да има закон, дето става на 18 годишни пълнолетни, а в другия закон 14-16 годишни майки и деца да получават и детски, да получават и майчинство? Това е много основен проблем. Разбрах ви. Благодаря за този въпрос. Господин Чанев, законите за движение по пътищата ли са само проблем, който трябва да бъде решен, или инвестициите в инфраструктура играят също своята роля, тъй като до преди години, си спомняме, лятно време хората се избиваха по пътя за морето, откакто от София до Бургас има магистрала, като че ли тези инциденти ние просто в следващия миг ги забравихме. Само усилването на санкциите ли е важно, или в крайна сметка е важно и инвестицията в инфраструктура, която да предполага водачите по-спокойно и в по-комфортна обстановка да успяват да стигнат относително бързо там, за където са тръгнали? Вижте, аз смятам, че тук можем да говорим за едни три стълба, благодарение на които можем да намалим жертвите по пътищата. Вие безспорно сте прав, че пътната инфраструктура е един от тези три стълба. Самия факт, че по магистралите жертвите са най-малко и това е доказана статистика не само в България, а в цяла Европа, говори красноречиво. Тоест инвестицията в по-добра инфраструктура е задължителен момент за подобряване на тази черна статистика, за намаляване на тези жертви, които България дава всяка година и които за съжаление са много. Много са на фона на цяла Европа. Другият основен момент, за който говори нашата зрителка, е санкциите. Разбира се, трябва по-сериозни санкции в някои аспекти. Разбира се, трябва повишаване на контрола. Но, мисля, че най-сериозният стълб за преодоляване на този проблем, за мен, това е съзнанието на гражданите. Съзнанието на гражданите, което, повярвайте ми, трябва да бъде променено. Извинявайте, но само на 100 км от Кърджали, след като преминем гранично контролно-пропускателен пункт Маказа, манталитета на българския шофьор сякаш се променя с вълшебна пръчка. Трябва да възпитаваме нашите деца, трябва да засилим, ако искате, срещите с пътна полиция в училищата. Трябва да направим така, че те да израстват едни по-отговорни хора и по-отговорни шофьори. Ако работим паралелно по тези три етапа, промени в законодателството, по-строг контрол, по-добри пътища и, разбира се, промяна в менталитета на хората, считам, че ще успеем. Добър отговор. Между другото, бих попречил и нашите зрители да карат така, както карат и в чужбина. Господин Биков, относно втория въпрос на госпожа Айсер, ставаше въпрос за
социалните помощи и за младите майки, които преимуществено са част от определени малцинства. Резонно ли е човек да става пълнолетен на 18 години, а да може на 13 да стане родител и освен това да получава сериозни социални плащания? То, въпросът е, че това е резултата вече. Когато едно момиче на 12-13 години роди в други общности, много често почва се говори за педофилия, за криминално престъпление. В факт е, че в една определена общност това се приема за нормално. Включително, включително да, договорени бракове, включително продажби и всякакви неща, които са културен въпрос. То не е въпрос само... Културен ли е този въпрос? Защото много въпрос. Хора казват, това е тяхна традиция. Точно така. Те живеят това така е културния и въпрос. Вие нямате право да се месите в традицията сега, на това общество, което е хилядолетно преди нас. Доколко държавата трябва да се намеси в тая традиция и да разруши. Казвам го директно. И това трябва да се случи много бързо, защото то се възпроизвежда. То отива вече от поколение на поколение. Има... Тук обаче искам да уточня, не става въпрос за цялата ромска общност. Това са определени групи в ромската общност. Не всички наши съграждани цигани са раждат на 13 години. Аз имам приятели, познавам съвсем друг начин на мислене. Но воденето до това, ще имам дете за да получа социална помощ, това е извън, абсолютно извън културния код на цивилизацията, в която живеем. Имаш дете, за да си щастлив, за да го гледаш, за да имаш внуци после и правнуци, както и господина. Затова имаш дете, не заради социалните помощи. Какъв е начинът? Това нещо трябва да се хване новото поколение, деца, които сега са родени, през образование. Неграмотност има там огромна. Това е следствие на всички тези неща. Между другото, тази година, и тук трябва да поздравим и образователния министър и други министри, защото институциите си съдействаха, 22 000 деца са върнати в училище. Деца, които са били на училище, после са спрели, сега ги върнаха някой от тях почти силово. С рестрикции, с, ако щете, с ходене от къща на къща. Не е въпрос само да спрем помощите. Помощите лесно ще спрат. Въпросът е, че в определени райони се оформят гета, които почват да живеят свой живот в друга цивилизация. В съвсем друг ценностен фундамент. Там, където ценностите, защото много често говорим за ценности, но ценности означава да обичаш ближния или поне да си вежлив с него, да не го биеш като го видиш, да не го обереш, щом не го познаваш, например, или пък го познаваш, но си решил да... Това е работа на държавата вече, за съжаление, защото при другите общности, сега къде е по-добре, къде е по-лошо, но хората си възпитават децата си пак в някакви добродетели. Тук имаме голям проблем и то проблем е на всички. Той не е проблем на тази общност. То е проблем на всички останали и за това наистина образованието, но не просто да ги научим да четат, а да ги възпитаваме. И да, да превърнем в ценност това, че, например, трябва да работят. Само това е начинът да изкарваш пари. Кажа, че в крайна сметка тези проблеми, те са проблеми за нас, но това е много дълго срок. Не са припознати това като проблем. Това изисква десетилетия. Да чуем следващия ние берем въпрос. В момента плодовете на бездействие. В продължение на дълги години в това отношение. Да чуем следващия въпрос, заповядайте. Добър ден, Снежа Добре. Христова се казвам. Въпросът ми към нашите гости в областта на външната политика. Първият ми въпрос е: какви са вашите очаквания от новия президентски мандат на господин Путин и по-специално политиката му спрямо България? А втория въпрос е свързан с нашите политически партии. Соросидни ли са формациите около Радан Кънев и Христо Иванов с Да България и Нова република, че мисля, че беше другата? Разбрах ви, благодаря. Доктор Табаков, какво да очаквам от новия мандат на президента Путин? Аз
мисля, че руският президент не е от тези, които обичат да импровизират, и той е управлявал достатъчно дълго вече, за да знаеме, че той ще се движи в определени рамки. Вижте какво направи обаче през последните години. Особено в първо, разбира се, украинската криза, която беше инспирирана от руската страна. Нещо, което повлия и направи така, че за първи път от много време, иначе този мащабен организъм, какъвто е Русия, да се почувства като че ли международно изолирана. Но след това последваха събитията в Сирия, където Русия се намеси много решително и където се очерта като де-факто най-големия арбитър, от който зависи какво ще се случва в Сирия. Но можем да ги обединим тези два конфликта. Единия в Украина, другия в Сирия. С единия Владимир Путин се опита да изтъргува международната изолация, в която той бе по път да евентуално да попадне. От тук нататък ми се струва, че това, което ще видим през следващите години от страна на руския президент, е продължаващо и усилващо се руско влияние най-малкото в Близкия изток. Защото така показва разчета и анализа, който може да направим, в която искате, изберете си там държава, няма проблем, ще поговорим и ще видите, че руското влияние, било политическо, било икономическо, било енергийно, се е усилило в рамките на управленските мандати на Владимир Путин. Не виждам основание да считам, че това ще спре или че ще се промени. Напротив, това ще се разшири включително и в региона на Северна Африка. Но разбира се, с това не се изчерпва амбицията на руската политика. Най-сложни отношения и може би най-важни ще продължава да бъдат и с Европейския съюз. Аз си мисля обаче, че след като се случи това в Източна Украина, ще продължи да съществува едно споделено недоверие между Европейския съюз и руската страна. То буквално е несподелено. Нито едните вярват на другите, нито другите вярват на другите. След това, предизвикателството пред Владимир Путин не спира до тук, тъй като той е разположен буквално до един много свой могъщ съсед, какъвто е Китай. Руско-китайските отношения са белязани с много напрежение, което рядко изплува на публичността, тъй като двете държави се опитват да играят коалиция срещу Съединените американски щати, включително и Европейския съюз, но има много напрежение между тях. Част от това напрежение е, че като че ли Китай се опитва да заобиколи Русия посредством своя огромен мащабен геополитически проект новия път на Куприната. Второ, има много нелегална миграция, която се случва на ежедневна база в посока, от посока Китай в посока Русия. Тоест не трябва да приемаме обязателно и винаги отношенията между Русия и Китай като сглобени такива и в рамките на един лагер. Ако мога да обобща, ще завърша с това, което всъщност започнах. Владимир Путин със своя вече кой пореден мандат, всъщност трети, ако не се лъжа, показа, че най-важното нещо, което направи всъщност, е то с вътрешно политическо измерение, и то е да върне самочувствието на руснакът. Вие знаете каква е спецификата на руския човек. Той може да стои гладен, но не може да стои дълго обиден. Владимир Путин чудесно го разбира това и играе по-скоро на емоционалната, на тази тънката линия в човешката душевност, с което се опитва да компенсира, че всъщност положението в Русия е чисто икономически. Ако говорим за жизнен стандарт, ако говорим за икономически растеж, какъвто няма, не съществува, тъй като животът на обикновения руснак можеше да бъде много по-добър от какъвто е той към момента. И за съжаление, често, и това също го очаквате да продължава да бъде така, Владимир Путин обича да отклонява проблемите, които съществуват в рамките на руското общество с външно-политическата си активност. Не случайно тя бе толкова авантюристична, какъвто е казус с Украина, или това, което се случва в Близкия изток. Втората част на въпроса за формациите около Обединението политическо-демократична България, доколко те са могат да бъдат наричани сурусоиди, аз не харесвам тази дума, но да речем господин Георги Ганев, който е посочен за нещо като финансов министър в сянка от тази формация, той е дългогодишна част от Институт за пазарна икономика, от Институт за отворено общество, които са пряко финансирани от господин Сорос. Доколко това е проблем, не знам. Господин Ганев е изключително знаещ и уважаван икономист сам по себе си. Поне на базата на това, на което аз имам наблюдение. Но госпожо Караянчева, имаме ли проблем с чуждото влияние върху български политически партии, тъй като в една Унгария, да речем, в последните месеци и години тази риторика е изключително засилена. Там се прие специално законодателство, което да ограничи чуждото влияние не само върху политическите партии, а и върху неправителствените организации. Господин Орбан твърди, че така решава много сериозен проблем вътре в Унгария, но от друга страна това е причина за непрестанни критики от страна на Европейския съюз. И
е причина именно за последните резки изявления и на президента Макрон, че има държави, които очевидно не споделят европейските ценности и свободи. Сигурно има в България такива партии, които се финансират от външни сили. Нека си припомним предизборната кампания миналата година. Имаше една партия ДОСТ, която определено имаше финансиране от друга държава, близка до нас. Относно въпроса на госпожата за Радан Кънев и другите десни формации, аз мисля, че те трябва да се съсредоточат върху партийната си работа и по-малко да атакуват управляващите, защото те на практика се държат като дясно крило на БСП. Работа при хората не е елитарна работа, не е работа от Фейсбук и от телевизиите, защото аз, наблюдавайки изявленията на колегите, които доскоро бяха наши коалиционни партньори, виждам ги как така губят почва под краката си и търсят на практика срещу голямо, как беше, срещу голямо дърво камък се хвърля и те се опитват на гърба на ГЕРБ да вадят политически дивиденти и по някакъв начин да бъдат забелязани в... Да им отговорите и да идеологизирате с тях, припознавайки ги като сериозен като някакъв сериозен противник. Не ги припознаваме като такъв противник, определено, и аз не бих се занимавала дори с тях. В крайна сметка България е демократична държава и всеки може да си направи партия, стига да му стиска. А партия се прави, защото разбирам, че и нашия държавен глава заявява някъде такива претенции. Партия се прави с емоция, с чувство, с позитивизъм. Партия не се прави с плюване по опонента и с злъч. Благодаря ви. Благодаря на всички наши зрители днес в залата. Благодаря на всички зрители, които са с нас в ефира на телевизия Европа. Срещите на предаването реакция с българските региони ще продължат. Така че тепърва ще се виждаме с всички вас, за да разискваме освен големите национални политики и проблемите на регионите, тъй като в крайна сметка регионите, малките общности, семействата и индивидите, всъщност те са най-важните, за които политиците трябва да работят. Още веднъж благодаря на всички, които бяха с нас днес. Ще се видим следващата седмица в предаването реакция.